Хотях си правя текст, тя иска поне да има някакъв. Ами намери снимки от там. От музея или нещо такова. А, да, може, как беше, търчи към модели. И го слагаше тук на бекстопа и пише на вас, аз ги номерирам, че ме пролежда. А, това не трябва да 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 трябва да